Здравейте, жители на село Бойково. Казвам се Васил Кендов, финансист. Повечето от вас ме познават, защото съм ваш съсед. Кандидатира се за кмет и за общински съветник в новите местни избори с идеята да мога да направя каквото ми е по силите ми, свързано с нашето село. И то не само нашето село, а всички малки села наоколо, защото знаете много добре, че основният източник за развитие на нашето село и за решаване на проблемите му, това са парите от бюджета. А бюджета не се разпределя в наша услуга, а се разпределя в услуга на по-големите села, просто защото там има повече избиратели, което до някъде е нормално, но не съвсем. Защо? Защото самият бюджет се изпълнява на 55%, освен това, понеже парите не достигат, 55% от тях само са влезли в касата, се тегли кредит. Кредита обаче отново се използва за развитие на инфраструктура в другите населени места, въпреки че после ние всички ще го плащаме. Тоест, моята идея е простичка. Опитваме се да създадем представителство наше, с което да поставим нашите искания в Общинския съвет и да изискаме средства за решаване на нашите проблеми. Какви са те? Това, което разбрах от проведеното събрание наскоро, един от основните проблеми е водоснабдяването. Това, което не стана ясно и после научих, е, че това е проблем за 46 000 лева. Ако общината отпусне 46 000 лева, ние няма да имаме режим на водоподаването в лятно време. Тоест ВиК ще смени тръбите. Но това не се прави. Защо? Поради простата причина, защото парите отиват в по-големите села. Ще се опитам да реша този проблем, както и проблема с транспорта. Виждате, че е доста наболял. Има някои решения, които са доста интелигентни и не толкова скъпи финансово. Естествено, не мога да ви обещая някакви чудеса да се случат, понеже виждате, че в последните години нито една стотинка не влиза в нашето село. Какво реално е направено? Една детска площадка, т.е. взеха се 11 500 лева, за да се сложи парзалката, която е пред читалището. И така отнехме мястото, на което играеха футбол по-големите деца. Направихме парзалка за по-малките. Няма лошо, но така не решаваме проблема. Тоест ние решаваме проблема на едните, създаваме проблем на другите. Няма визия. До сегашното ръководство на общината няма визия за развитие не само на нашето село, на всички останали. Ситово, Лилково, малките села в нашата населена система, просто защото, както казахме, много е малък броя на населението и те се опитват да купят вота. Тоест, предлагам ви, ако решите да гласувате с бюлетина номер 63, аз ще се опитам да поставя за решаване на нашите проблеми, така както трябва да бъдат поставени и да издействам тяхното решаване в Общинския съвет. Благодаря ви!